Хайде да разгледаме тази обява за апартамент на морето. Да видим какво точно се предлага зад красивите думи. Обещанието е за нещо спиращо дъха. Звучи силно, нали? Сега ще проверим дали е така. И така, намираме се в Свети Влас, в комплекс Алекс Бич. Първа линия, което разбира се е топ локация. Очевидно се продава не просто имот, а цяло преживяване. Но нека видим какви са фактите зад тази мечта. Добре, ето ги и цифрите. 67 квадрата, втори етаж, а сградата е от 2008 година. Доста стандартно. Идва напълно обзаведен и оборудван. Значи влизаш и живееш. Супер удобно, без излишни разправи. Акцентира се на модерен ремонт и, разбира се, панорамната гледка. Това винаги продава, нали? Важно е, че това не е просто апартамент, а е част от комплекс. А това носи допълнителни екстри. И ето ги и тях. Басейн, бар, охрана, всичко необходимо. Това определено вдига стойността на имота. И стигаме до ключовия въпрос. Цената – 116 900 евро. Набляга се и на потенциала за отдаване под наем, т.е. не само дом, но и инвестиция. Добре, но как може да се финансира? В обявата има и примерен ипотечен калкулатор. Ето една примерна схема с 15% първоначална вноска, месечно излиза по около 846 евро. Важен детайл – сделката е нотариално заверена, а и имотът има акт 16. Това е ключово за сигурността. Агенцията предлага и пълно обслужване от огледа до финалните подписи. Това определено улеснява нещата. В крайна сметка, зад всеки личен рай стоят детайли, цифри и ясен процес. Това е важно да се знае.